Време е за минутите за здраве в предиобед. Значи, доктор Неделя Щонова ще огрее от малкия екран. Неделя, какво си ни приготвила днес? Здравей! Здравейте, колеги, благодаря ви. Днес поредната доза иновативна медицинска информация, една концентрирана доза дух на здраве в една много силна лична история. Тази година Световната здравна организация постави в фокуса на общественото внимание заболяването диабет. Този избор съвсем не е случайен и е породен от факта, че диабетът засяга повече от 479 милиона души по света, като представлява сериозна заплаха за благосъстоянието и устойчивото развитие на цялото ни общество. По прогнозни данни, през 2035 година заболеваемостта ще скочи на 600 милиона. Според седмото издание на Диабетния атлас на Международната диабетна федерация, в България има близо половин милион души, които живеят с този здравословен проблем. Страната ни изразходва близо 224 милиона евро, което прави 9% от бюджет за здравеопазване за лечение на диабет и неговите осложнения, и това е само за миналата година. В студиото сега е доцент Живка Бонева, завеждащ клиника по ендокринология, медицински институт при МВР болница София. Здравейте, радвам се да сте тук. Добър ден на вас и на вашите зрители. Радвам се, че съм тук и аз, защото много от моите пациенти споделят, че вашето предаване им носи и много повече знания и много полезни послания. Благодаря ви. Това наистина може да ни радва всички нас, защото ние го правим точно за пациентите. През изминалия месец се проведе годишната среща на Европейската асоциация за изучаване на диабета. Какви бяха акцентите, какви новини излезнаха от този конгрес, от тази среща? Наистина статистиките, които вие съобщихте за ръста на диабета и неговите осложнения, са, за съжаление, точно такива. И ако се огледаме, почти няма семейство от три поколения, имам предвид деца, родители и техните възрастни родители, в което някой от членовете да няма захарна болест. Това е лошата новина. Но трябва да говорим и за добрите новини. Да. Има ги. Има ли ги? Добрите новини има ли ги? Има ги. Кажете. Науката за диабета се развива също с мощни темпове, макар че не може да насмогне все още на ръста на диабета. И всяка научна среща е наситена с много нови открития. Днес ние знаем много повече и за това какво причинява диабета. И за това каква да бъде неговата профилактика. Знаем много повече и как по-добре да лекуваме нашите пациенти с диабети. Като говорим за новостите в лечението, аз бих ги разделила на три. Да. От една страна са новите иновативни медикаменти. Така. На второ място е нашето познание, че трябва да лекуваме индивидуално всеки конкретен пациент, а не да шаблонизираме. И на трето място е нашата увереност, че 50% от лечението е в ръцете на самия пациент. Да, може би това е място, където сякаш се пропуква това, този подход към диабет, защото знаем много, непрекъснато излизат иновации, нови молекули, говорим за успехите в медицината, а тази винаги съобщаваме едни главоломни цифри. Тоест, някъде нещо се къса, някъде нещо се пропуква и може би това е точно осъзнаването колко важна е ролята на пациента. Тя е важна. Да. Но ние лекарите, освен да изберем подходящото лечение за тях, трябва и да ги мотивираме и да им кажем, че те са абсолютно в състояние да се справят с това заболяване и с осложнението. Доцент Бонева, вие ги мотивирате от позицията на вашата експертиза, но нека сега да пуснем една също мотивираща и вдъхновяваща история, тази на Сандра. Колеги, нека да я видим и после ще коментираме. Да. Поставиха ми диагнозата диабет, когато бях на 24 години. Шокирах се. Стоях в офиса на лекаря, който ми обясняваше какво ще се промени от тук нататък и какво предстои да се случи. Спомням си как го слушах и плачех. Сълзите ми капеха по гузите и на пода. Шокът за мен беше огромен. Сестрата обясняваше за инсулина и кръвната захар. Слушах я като през мъгла. Чувствах се в средата на един кошмарен сън и отчаяно се надявах скоро да се събудя. Диабетът обаче не свършва, нито си отива. След този първоначален стрес, Сандра се мобилизира и прибира вкъщи, твърдо решена да научи повече за новата реалност в живота си.
Четях, учех, осмислях всичко написано за диабета. И колкото повече потъвах в информация, толкова повече откривах, че има неща, които винаги съм искала да променя в живота си или да оптимизирам. Но някак все не ми стигаше мотивацията. И ето, че сега мотивацията беше тук, по-реална от всякога. И аз трябваше да превключа към здравословна диета, редовни упражнения и нов режим. Сандра не е от хората, които бързо се отчаиват, нито от онези, които отхвърлят възможности. Решава, че времето за големи промени е настъпило. След този първоначален шок и след като станах приятел с диабета, се почувствах силна и си казах: искам да докажа първо на себе си, после и на всички останали, че аз с диабета мога да направя абсолютно всичко, което могат да направят и здравите хора. И така започна една нова ера в моя живот. Винаги съм харесвала различни дейности, но изведнъж реших, че трябва да карам голям мотор. Бях обладана от страст към мотоциклетите. Имах огромно желание да натисна гъста на един голям, мощен, железен кон, образно казано, и да полетя. Така и направих, но адреналинът не ми стигаше. След моторите реших, че трябва да скачам от самолети. Започнах да правя и това. Запознах се с чувството на свободно падане в небето. Изобщо болестта изостри жаждата ми за екстремност. Един ден, така както си скачах с парашута, се запитах: ами аз защо не взема да се науча да карам самолет? Записах се на курсове за пилот, на хеликоптер, любител, после се прехвърлих и на една малка честна и успях да набавя всички необходими летателни часове годишно. Екстремният дух на Сандра обаче съвсем не спира до тук. След авантюрата с самолета реших, че ще е добра идея да стане капитан. Взех документи за капитан, плавах с страст и се наслаждавах на морето. И докато овладявах пространството по въздух и вода, по време на всичките тези активности осъзнах как хората с диабет могат да правят абсолютно всичко, както и останалите, както здравите. Ти контролираш мислите си. Мислите създават твоите намерения, а намеренията – нова реалност. Където лимити няма, разсъждава Сандра вдъхновено, до един критичен момент, в който тя се сблъсква с друга реалност. Спомням си как преди 7 години отидох да си прегледам очите. Исках да си направя лазерна хирургия на зрението. Обадих се на известна клиника в Хърватия и си запазих час. Когато отидох там, един млад лекар ме посрещна и аз веднага му казах, че имам диабет и съм кандидат за лазерна корекция. Имах пълното съзнание, че съм в групата пациенти с висок риск заради диабета, но изобщо не знаех какво ще последва в кабинета. През следващите 20 минути докторът ми отказа. Беше напълно шокиран, казвайки, че не може да повярва как аз, пациент с диабет, смея да мечтая за този тип хирургия. Каза, че никога няма да направи подобна операция и очудващо, че дори идвам и моля за подобно нещо. Че би следвало да съм наясно как с моя диабет и с осложненията много скоро ще бъда... Не искам да казвам думата. Напуснах офиса шокирана. Думите му кънтяха в главата ми и се чувствах наистина зле за моя диабет. Това беше първия път, когато се почувствах зле от диагнозата. Погледнах се в огледалото и се запитах директно: наистина ли, понеже имам диабет, краят е близо? Гледах се и реших, че никога повече няма да си позволя да се чувствам зле от диабета. Че никога повече няма да позволя някой да нарани душата ми в такава степен, че да загубя вяра в живота. И тогава почувствах желание да говоря за диабета, да накарам хората и обществото да повярват, че всяка болест има и позитивна страна. И че независимо от болката, дисциплината наистина може да направи живота прекрасен. Междувременно станах майка, родих 2 деца на 9 и 5 години. Гордея се с тях. И двете бременности се развиха на фона на диабета, но всичко мина добре. Трябва да кажа, че съм щастлив човек. Да, имам такава невероятна болест и такава невероятна подкрепа от моето семейство, приятели, съпругът ми, който неотлъчно бе до мен през цялото време и в тъга, и в екстремност. И в заключение, живота е чудесен, а диабета е състояние, което те кара да милееш за себе си повече. Затова хранете се здравословно, спортувайте редовно и се наслаждавайте на живота. Днес Сандра Ролих работи като финансист в Загреб, Хърватия. Тя е член на борда на Международната диабетна федерация за Европа и вице-президент на Хърватската диабетна асоциация.
Дали живеем само веднъж? Не. Ние живеем всеки ден. Умираме само веднъж, но всеки ден можем да възобновяваме в себе си духа от тази невероятна история. Един човек чува думите, че края е близо, но неговият отговор е самолети, парашути, капитан и оттам до борда на Международната диабетна федерация. Обожавам да разказваме такива истории. Това е смисъла. Това е смисъла, нали? Така е, тя показва, че може. Може да се справи с заболяването си. И точно, да го преодолее. Точно така. Хората трябва да бъдат насърчавани. Те самите да участват. А не да разчитаме на последните иновации от света на медицината и последните новини, които вие и аз ще дойдем и ще разкажем от поредния симпозиум. Но как да ги насърчаваме? Как да ги мотивираме? Още повече. Пациентът наистина не трябва да бъде обект, а активен участник в лечението. И както казах, ролята му е съществена. Ние обаче също имаме дял в това. Мисля си, че трябва лекарят да умее да каже на пациента какво е нужно да прави. Да му покаже как това се прави и да му докаже, че той го може. Всъщност, статистиките сочат, че колкото по-често се среща пациента със своя медицински специалист, толкова по-добри са резултатите от лечението. А дали има необходимото време да се осъществи един качествен, плътен, топъл контакт между лекаря и пациента? Нещо фундаментално. Ние тук ще говорим и за добрите новини, но трябва да призная, че тук имаме инсуфициентност. Недостатъчност. Нямаме достатъчно време да обучим колкото е необходимо нашите пациенти. А всъщност и пациентите, и лекарите, и институциите, и регулациите, за всички тях не трябва да подлежи на съмнение, че борбата с диабета би била толкова по-успешна, колкото по-малко време отделяме да пишем или попълваме нещо, имаме повече време да преглеждаме и да обучаваме нашите пациенти. Защото от друга страна, на фона на цялата палитра, на цялата гама медикаменти за борба с диабета, които ги има по света, тя ги има и у нас, и може да се постигне един чудесен контрол на диабета с минимализиран риск от хипогликемии. И всъщност да поговорим, кога говорим, че един диабет е добре контролиран? Както преди малко казах, индивидуалният подход е много важен. Да. И темата за персонализираната медицина строи във всички международни форуми. Тя е една от новостите. Да подхождаме към пациентите си, тъй щото не да лекуваме диабета на Иван, Анна и Петър, а Иван, Анна и Петър, които имат диабет. Които са хора, да лекуваме човека в неговата цялост. Те имат диабет, но имат също различна възраст, да. Имат различни придружаващи заболявания, имат различна давност на диабета и е необходимо да подходим към тях съобразно тези различия. А кога диабетът е добре контролиран, това прозрение, че добре контролиран диабет е различно нещо при различните хора, е много важно в ендокринологията. И ако при част от пациентите ние целим стойностите на кръвната захар да бъдат почти същите, както при здравите хора. И нека да кажем конкретно, за деца, за възрастни, някакви стойности ориентировъчни да дадем. Аз не искам да дам стойности. Добре. За това, защото целта трябва да бъде индивидуална за всеки пациент и много точно да се прецизира кой с каква цел трябва да, към какво да се целим при конкретния пациент. Защото при по-възрастните пациенти, при пациентите с придружаващи заболявания, целите трябва да бъдат по-либерализирани. И определянето на индивидуалната конкретна цел трябва да бъде първата стъпка, когато започваме подхода към един пациент. По-либерализирани цели. Това ще допадне, съм сигурна, на част от зрителите. И финален въпрос. Как да направим добрия избор на подходящия антидиабетен препарат на фона на цялата палитра, която съществува днес на пазара? Иновативните медикаменти наистина са много важни като част от новостите, когато лекуваме диабета. И искам да кажа, че когато е открит инсулина през 1921 година, той е бил единственото антидиабетно лекарство.
И целта на лекарите тогава е била просто пациента да оживее. После целите са се разширявали и лекарите вече са искали да има по-малко хипогликемии, да има по-малко диабетни осложнения, да има по-малко странични ефекти на медикаментите. А днес вече ние искаме всичко това за нашите пациенти, но и начин за живот, който не се различава съществено от начина на живот на хората без диабет. Това, което толкова хубаво строи от интервюто на Сандра Ролих. Това, което и вие толкова мотивирано обяснихте, благодаря ви, пожелавам ви успех. Какво ни показа историята на Сандра днес? Показа ни как трудните моменти не са оправдание за това да бъдеш жесток към себе си. Показа ни как, въпреки трудните диагнози, човек може да намери сили за оптимизъм и да прегърне щастието, макар и по един много екстремен начин. Това е възможно. Вярвайте. Неделя, благодарим ти и чакаме с нетърпение другата седмица, разбира се, във вторник.